Изследването скенера приключи, взеха ме отново и ме върнаха в спешното. И там една жена дойде и казах: Христо, гледай сега, имаш съвсем малък, микроскопичен кръвоизлив в мозък. Може да е инсулта, може и да не е. И ще мине бързо. И това наистина ме успокои. Защото аз почнах да си мисля, че имам инсулт. Тя за първи път спомена инсулт. Мисля, че тя за първи път го спомена, но го каза по един такъв начин, че аз останах с впечатлението, че примерно 3-4 дена ще остана в болницата и след това ще изляза. И като чух това нещо, и това много ме обнадежди, много ме зарадва някакси. Но не си мислете, че обнадеждаването и радостта се случва в пълното съзнание. Не. Една все малка, като малка мъждукаща светлина е съзнанието в този момент. Нещо, което хем го има, хем го няма, но е нещо ново. И тогава аз помолих за телефон. Тогава аз се осмелих да звънна вкъщи и да кажа какво се е случило, тъй като аз имах информация, че нещо съвсем, някакъв дребен кръвоизлив в мозъка ми се е случил и това не е кой знае колко